Здравейте, Езикова! Добре дошли в нашия следващ епизод. За това видео сме подготвили една много интересна тема и това е Еразъм Плюс. Проект, който помага на учениците да обогатят своето образование, култура, спорт, обичай и в случая помогна на нашето училище, като ни предостави едно много невероятно пътуване. Обиколихме над 10 държави, включително и Франция, и запомнихме изключително много уроци заради трудностите, които преживяхме. Хайде, нека да ги разгледаме заедно. Днес сме с Ивета Семова, учител по френски език. Благодаря ви, че ни уважихте. Бихте ли ни казали как разпределихте своята група? Вие бяхте 3 учители, доколкото знам. Три учителки, а групата беше голяма. Единственият вариант беше да ги разделим на 3. Просто за всеки по групичка. Добре, как разпознавахте своята група? Много трудно, защото някои от учениците не ги познавах и затова реших най-високия, вдига ръчичка, даже го бяхме кръстили дългата ръка, и той вдигаше ръка, Владо, и всички след него. Аз вървя напред, той след мене и той останалите по ръката. Бихте ли искали отново да се случи някой ден? Разбира се. Бих го повторила и отново, защото това са едни нови хора, които видях, изправени пред нови ситуации, бяха много, много задружни. Това, което е страхотно. Благодаря ви. Здравейте, днес сме с госпожа Светлена Георгиева, учител в ПК Екзарх Йосиф I Ловеч. Много благодаря за уважението да участвате в нашето видео. Можете ли да разкажете някаква забавна история всъщност от нашето пътуване във Франция? Разбира се. Например, когато бяхме в Айфеловата кула и слизахме с асансьора, за да си тръгнем, с учениците по тяхна инициатива, разбира се, изпяхме една песен в асансьора и човека, който движеше самия асансьор, беше много впечатлен от нас. Някакви интересни проблеми покрай организацията, интересни случки, нещо? Когато трябваше да избираме хотели в Париж, ние се чудихме с госпожа Цанкова защо не можем да намерим подходящия хотел на подходящата цена, например. Оказа се, че изпитваме това затруднение с намирането на хотели и места, просто защото тогава е било световното по ръгби. Париж беше пълен. Да. А някакви затруднения при престоя ви? Разбира се, че при престоя на една толкова голяма група, особено в чужда държава, има и някакви препятствия, като например отново в Париж, отново в Айфеловата кула, на слизане 2 деца бяха слезли малко по-рано от останалите, при което охраната ги беше насочила към един от изходите, но не беше този, от който трябваше да излезем цялата група. И излизайки от Айфеловата кула, разбираме, че тях ги няма и им звъним. Къде сте? На изхода. Ние сме на изхода, вие къде сте? Наложи ни се в 1:30 да обиколим цялата тази площ около Айфеловата кула, около оградата на Айфеловата кула, за да намерим. Винаги има препятствия пред една такава голяма група. Справихте се всичко, нали? Разбира се. И не съжалявате, че все пак отидохте? Не, въобще не съжалявам. Все пак с госпожа Цанкова ни наричат отряда по бързо реагиране. Така че справихме се. Здравейте, днес сме с Галина Петкова, учител по биология и география на френски език. Благодарим ви, че участвате. Вие всъщност от кога се занимавате с тези обмени? Ръководител съм на групите за Франция, на обмените някъде от около 2000-та година. Всяка година имаше организирани обмени. За съжаление, COVID обстановката прекъсна тази практика. Добре, нека кажем от последното ви пътуване. С какво ще го запомните най-много? Първо, че последното пътуване беше по програма Еразъм Плюс. Групата беше много голяма, 45 ученици. За първи път водя такава голяма група. И разбира се, с поканата за бал, която получих от 12-тия клас на фона на Айфеловата кула. Благодаря, че гледахте това видео, надяваме се да ви е харесало и ако е така, оставете един лайк, абонирайте се, коментирайте, споделете на приятел, нека набере популярност. И не забравяйте, възможностите са във вас.